Здравейте! Вие сте с Вечната музика. Аз съм Марио Николов. И тази година ние бяхме партньори на Моцартовия фестивал в Правец. Ако трябва да определим с една дума неговото 16-то издание, то тя е премиера, предимно на творби от български композитори. Ето и гостите ни днес. В предаването ще видите Павел Златаров за квартет филхармоника, Ваня Монева и нейния хор на Моцартови празници Правец, Ангел Заберски с малко нощна музика, предложенията на Вечната музика за класация музикално събитие за месец август. Струнен квартет филхармоника е гарант за изискана музикална интерпретация. В състава му са водещи инструменталисти на Софийската филхармония. Павел Златаров – първа цигулка, Анна Иванова – втора цигулка, Милена Златарова – виола и Иван Лалев – виолончело. Тази година квартет филхармоника беше участник в Моцартовия фестивал в Правец. Какво беше чувството? Имаше ли нещо по-различно от другите ви участия? Ами, като всяко първо участие на някакво ново място, имаше своите предизвикателства. Нашите притеснения бяха свързани най-вече с акустиката на залата, която изненадващо се оказа отлично. Даже в някакво отношение мога да кажа, че беше по-добра от тази на Камерна зала България. И всъщност това ни донесе голямо облегчение и свирихме с голямо удоволствие. След месеците на изолация, които бяха по-рано, изявата пред публика, вероятно, ви е донесла и удовлетворение. Така е, ние всъщност започнахме да се изявяваме пред публика по-рано. Имахме един концерт в Квадрат 500, планиран от летния сезон на Софийска филхармония, която изнесе там камерите си ансамбли. Беше много приятно, защото хората бяха наистина зажадняли за класическа музика. Всичко беше продадено, изобщо целият цикъл беше продаден, което е всъщност прецедент в камерната музика в България. И се надявам това да продължи. Това, че свирихме на открито, също изигра своята роля в квадрата и хората бяха наистина много щастливи да ни чуят. Аз никога няма да забравя, например, първия ни концерт, след изолацията, след затварянето, първият концерт, който беше в зала България, публиката как ни посрещна. Аз такива аплодисменти не съм чувал наистина при живота си. Квартет от елитни изпълнители, двама концертмайстора, водач на виолова група, помощник концертмайстор. Как се работи с толкова елитни музиканти? Разбирате ли се лесно? Работи се много лесно. Наистина, сега определението елитни музиканти, нека други да го правят, да го дават. Аз бих казал, че ние сме приятели, колеги. За нас е една от най-важните неща в нашата работа е да запазим едно приятелската атмосфера. И съм много щастлив, че се работи много лесно. Това, че работим в един оркестър вече толкова години заедно, ни дава, как да кажа, едно особено чувство за единство, което има във всеки един оркестър, което се изгражда с годините и с поколението оркестранти. Всеки един музикант, като влезе в един оркестър, след няколко години вече започва да го усеща това нещо. Се чувстваш един по-голям организъм. И понеже споделям и отговорности във всеки в своята група, всъщност всеки много добре може да разбере проблемите на другия. И по тази причина мисля, че много лесно работим заедно. Понякога почти не се налага да си говорим. Thank you.
Какво ви накара да се върнете към камерната музика след толкова изяви с голям симфоничен оркестър? Ами, това е добър въпрос. Всъщност, както повечето хубави неща, се случва случайно. Още първото ми така запознаване с квартетното свирене и с камерната музика беше случайно. Това беше 97-а, ако не се лъжа, година, когато имаше нужда да се запише струнния квартет на Милчо Левиев. И тогава ме потърсиха от Гега и казаха, съберете си хора. И тогава се събрахме първия квартет, за да направим този запис. И тая връзка с Милчо Левиев продължи всъщност до смъртта му. Последно се видяхме съвсем скоро преди той да си отиде и беше пак по повод на изпълнение на неговия квартет. И така у нас остана така, тая връзка с този музикант някакси. Единият квартет, после другия квартет, обаче Милчо Левиев си остана така като... Свързващото звено. Да. Програмата си за фестивала на Моцартовите празници включихте и Дворжак. Какво разказа влюбения младеж на публиката? Всъщност, включихме кипарисите от Дворжак по изрично настояване на Борислава Танева, която присъства на нашия концерт на 16 декември, когато изпълнихме това произведение. Но не го изпълнихме цялото, защото... Предвид тогавашната програма, просто не оставаше време. Трябваше да стане много дълъг концерт. Тя беше очарована от това произведение и каза непременно това искам. Още преди това бяхме говорили за покана за участие в фестивала, където тя предложи да изсвирим едно произведение от Моцарт, едно произведение от Бетовен във връзка с годишнината от раждането на Бетовен. И се чудихме кое да бъде третото. И когато тя чу кипарисите, толкова се влюби в тях, че каза, това ще е третото произведение, обаче искам всичките да ги свирите. И така, аз много се зарадвах, защото едно младежко произведение, което не се изпълнява много, една не много, не особено удачна обработка на самия Дворжак, на собствените му песни. От 12 песни той оставил 10, обработил ги с тогавашните си възможности като оркестратор и така на места наистина беше предизвикателство това нещо да зазвучи като едно цяло. И така беше много интересна задача, едно приказно произведение на влюбения отхвърлен Дворжак. И той минава през всичките перипетии на влюбеността, отхвърлеността и накрая си остава верен. Прекрасно произведение, наистина. И много съм щастлив, че успяхме да изсвирим и 10-те така на фестивала в Правец. Можем да очакваме от Софийската филхармония в новия сезон? Софийската филхармония вече е направила своя сезон до края на годината. Благодарение на тежката ситуация, в която се намираме и благодарение така на дълновидната политика на ръководството на филхармонията в лицето на Найден Тодоров, до края на годината имаме
наистина изумителни имена, изумителни концерти. Имаме Андрей Гаврилов, след това имаме изумителния Борис Белкин, един от най-добрите цигулари на 20 век, с прекрасното партньорство на Джан Луиджи Джалмети, което познаваме от Сиена, но това го знаем ние музикантите. Човек е бил дългогодишен ръководител на Римската опера, а също на Радиосимфоничния оркестър в Штутгарт, един от много големите италиански диригенти, изумителен музикант и човек. Аз също ще бъда много щастлив да го видя. След това поредица от концерти с огромни имена. Имаме едно, на мен много, така през края на септември, един проект, който много ми е мил лично на мен, защото ще бъде изпълнена четвърта симфония на Малер в камерния вариант. Малер, изпълнен от малко хора, всъщност от една страна е предизвикателство, от друга страна е обещание за едно изключително преживяване, защото всъщност всички гласове остава всеки по един. И това е една камерна музика за много малък микроскопичен оркестър. Ще свирим версията, в която все пак има някакъв струнен оркестър. Камерната програма на филхармонията също ще продължи. Това, което нашия квартет ще предложи е на 16 ноември в голямата зала, един квартет от Бетовен. Спазваме обещанието си в годината на Бетовен, всеки един концерт да имаме по едно произведение от Бетовен. Четвърти квартет в до минор и по предложение на нашия колега кларнетист Димитър Московски, кларинетен квинтет от Брамс. Творческата изненада на Моцартовите празници в Правец бе фолклорния хор Ваня Монева. За съчетанието на класика и фолклор и за премиерните творби на Димитър Христов и Георги Андреев ще ни разкаже самата тя. В Моцартовите празници за 16-ти път провеждащи се появява изведнъж фолклора. Само че при нас има една много интересна препратка. Премиерите, които изпълнихме, всъщност са посветени на фестивала и в едната особено започваме с Моцарт. Пеем Чайковски, пеем Паганини, накрая Росини и всичко това така умело преплетено с фолклора, с българския фолклор, че препратките са по най-интелигентен начин, направени от нашия композитор Георги Андреев. И съм убедена, че публиката остана така щастлива и изненадана, приятно изненадана от това съчетание на народните гласове, на фолклорния тембър с класиката. Oh!
Аз съм убедена, че изпълненията ни с обоя са впечатлили. Убедена съм, че изпълненията ни с кварто квартет и квинтета, нещата, които изпълнихме, също са впечатлили. А втората част на нашия концерт всъщност бяха песенни шедьоври от българския фолклор, аранжирани от големите ни майстори, композитори. Това също има своето място в сърцата на публиката. И знам, че сме достигнали и до публиката, която предпочита само единствено класика, и до тая, която харесва това съчетание между класиката и фолклора. Така че не мога да определя едно нещо, но съм убедена, че премиерите са впечатлили. За търсените акценти през тази година ще ни разкажат Лъчезар Тодоров, председател на Сдружение Моцартови празници, и Албена Иванова, секретар на Община Правец. Тази година е една много особена година за всички нас. Трудна и предизвикателна с пандемията от COVID. И аз преди всичко съм много доволен за това, че въпреки всички осложнения, въпреки всички проблеми, ние успяхме да проведем 16-то издание на Моцартовия фестивал, което никак не беше лесно. Това, което ни се случва на всички в България и в целия свят, всъщност даде отражение и върху програмата на фестивала. В много голяма степен промяната е продължение на всичко това, което сме правили през годините в Моцартовия фестивал. Но също така имаме много нови неща и всъщност е много хубаво. Къде заради пандемията, къде заради и не толкова нарочно. Цялата програма е българска, цялата програма е от български произведения, имаме много премиери. Някои от нещата не можаха да станат за тази година, но пък ще очакваме 17-то издание на фестивала. Госпожа Танева, тя избра тази програма много преди да се говори за криза, корона, криза, пандемия. Спряхме се още преди да встъпим в 2020 година на програма, която да е изцяло от български творци, и просто по най-добрия начин тя го осъществи. Хареса ми факта, че сдружението дори за секунда не се оплаши, не тръгна назад. Работеше се през цялото време в посока този фестивал да се случи. Той е една културна емблема на нашия град и на нашата община. И съм изключително радостна, че той се състои. Няма как Моцартовите празници да минат без малко нощна музика. Композиторът е ясен, а джазмените са едни от най-добрите. Ангел Заберски трио. Музиката, която изпълняваме, е колкото и сериозна, толкова и забавна. Тема с вариации Моцарт, сонатина в ла мажор, а това е моето виждане за нея през призмата на нашия век. Thank you.
Това е пиеса, която съм свирил много отдавна като ученик още. И тя всъщност е много подходяща за така транскрибиране в сферата на джаза, защото, както казах, самата тя е тема с вариации, т.е. Композиторите от едно време те също са импровизирали. Моцарт е бил добър импровизатор. И затова може би посегнах към нея. Така, смятам, че нещо приятно се получи. Навсякъде, където имам възможност и имаме възможност като трио да музицираме, нашето поведение е едно и също, независимо дали сме в клуб, на фестивал, на по-голяма сцена, на закрито и прочее и прочее. Смятам, че един музикант трябва да бъде еднакъв в своята енергия, в своята отдаденост, независимо от това къде се намира. През месец август номинациите за нашата класация музикално събитие Вечната музика са: категория джаз и трите номинации са от Банско джаз фест, Трон Боби, Хикс Цемо и единствените им приятели. Концерт на джаз формация Сол Бемол. Концерт на Александър Рак Тайм Бен. Категория класика. Вокална група Бомбон и премиерата на мюзикъла за деца Пепеляшка на Моцартови празници Правец. Музика Борислава Танева, режисьор Бисерка Колевска. Дропдаун комюнити и Серената Нотурна отново на Моцартови празници Правец. Проектът Фестивал Линкс на Международния музикален фестивал Варна, Соруин музика в Корсика и International Bach Festival Gran Canaria със специалния концерт Йохан Себастиан Бах и Пиецола. Не забравяйте да гласувате на сайта на БНТ, за да определите музикалното събитие за месец август. До следващата събота, точно в 5.